Добър вечер, имам много сериозни проблеми, ходя горе-долу по 9-10 пъти по голяма нужда и много често уринирам. Обръщам се към някой добър лекар, ето моите изпразнини да ги видите. Просто не знам какво да правиш, са големи, имам петка топче. Така, това е истината, това е таблетата, ако не вярвате. Извинявам се за този клип, не е много удобен. Тук е чешмата, която съм мия. Тук също, където ако реша да се изкъпе, се къпе. Но само ледена вода тече. Моля за помощ, приятели, обичам ви. Аз съм Илиян Петров Нелев, не знам какво става. Вие ми се много свят. Не мога да се държа на едно място, много съм болен. Помогнете ми да живее в България, обичам ви. Помогнете ми от инициативата на улицата, където отида в който и да ресторант, слагат ми нещо в храната, защото постоянно ме атакуват. Наистина заслужават да бъдат осъдени в съда, в Интернационалния международния съд, в Хага, в трибунала Хага. Благодаря ви, помогнете им, който може да ми помогне, защото скоро може и да умра. Слагат ми отрови, наркотици и т.н. И не съм добре. Обичам ви, благодаря ви, помогнете ми, защитете ме да живее в България, така че знае, че може да ми помогнете. Обърнете се към българската полиция, че аз по-скоро да ми се помогне. Благословени бъдете, да живее България. Обичам ви. Илиян Петров Нелев, град Давид, провинция Чиреки, Панама. Да живее България. Това е. Обичам ви.